Добър вечер, господин Колев. Добре дошъл. Добър вечер на вас и на вашите зрители. Благодаря за поканата. Всъщност, интензивни преговори през последните няколко дни между България и Македония, включително българският министър-председател беше в Скопие. Срещна ли се той там с вас, с представители на българската партия? Първо, бих искал да изразя удоволствието и удовлетворението на всички граждани на Република Северна Македония, сигурно и на България, и особено българите в Македония, за това, че този политически диалог помежду Скопие и София започна след повече от година и половина, може би и две, абсолютен застой. Защото няма как да се решат тези спорни въпроси, ако няма диалог помежду Скопие и София. От друга страна, ние няма как да не участваме в този диалог, защото голяма част от въпросите, които се разглеждат, както е въпроса с правата на българите в Република Северна Македония, въпроса с културата... Това е най-важният въпрос. Да, въпросът с правата на българите е според мен най-важният въпрос в тези преговори. Знаете ли, неколко анализатори слушам и в Македония и в България, които се опитват да разделят по приоритети този пакет, който беше 5+1, сега 4+1 или тези 5 приоритета. Аз мисля, че всички 5 приоритета са изключително важни, защото те посочват проблемите помежду Република Северна Македония и България. Въпросът с правата на българите в Македония е един от тях. Също така въпросът свързан с историята, въпросът свързан с включително и инфраструктура и всички инициативи. И много често виждам как някой се опитва да ги противопоставя тези приоритети или да се опитва да ги търгува тези приоритети един за сметка на друг или обратно. Затова, ако ми позволите, бих искал с една така кратка притча от ежедневието на един човек в Република Северна Македония, който е българин, да ви представя колко са важни тези приоритети, които са включени в този пакет. Представете си, вие сте родител, аз съм родител, имаме деца вкъщи и живееме примерно в моя град Щип. Ние като родители ще имаме един избор, който трябва да направиме, а този избор е дали да представиме пред децата си истината за техния български произход, за това кои са дядовците и как аз и вие разсъждаваме по историческото минало и нашата гордост, че сме българи, или да го скриеме. Представете си хипотеза, че ние избираме да не крием от децата си истината, че сме българи и ги възпитаваме в български дух. Идва момента, в който това дете е в първи клас в училище. В моя град това е най-голямото училище, Ванчо Пръке се казва, и го водите на първия учебен ден в училище и от дясна страна на входната врата има метър на метър огромна плоча, на която пише, че това там някога е било затвор, в който българските фашистки окупатори са измъчвали, масакрирали и убивали борците на народно-освободителната борба на Македония. И това дете, първото нещо, което ще види от училище е тази плоча. След това дете ще влезне на първия си час и с течение на времето ще стигне предметът история. Няма как. На този предмет история учителката ще почне да обяснява за това как неговите дядовци, защото ние така сме го възпитали с вас, нали, вкъщи, вашите и моите деца сме ги възпитали така, че неговите дядовци били убийци, фашисти, първо били татаро-монголи, които дошли някъде отдалече и дошли да грабят на Балканите, че са фашисти, окупатори, убийци, най-големите неприятели на Македония и на македонците днес. Нали? И това дете ще продължава да расте в една такава атмосфера. При него има две възможности, които са логични. Нали? Първата възможност е да се опълчи на часа по история, да получи двойка, да се скара с някой от съучениците му, който мисли по-различно в училище и да се прибере вкъщи и да ти каже: татко, аз от утре няма да ходя на училище. Това е първият вариант. Втория е да се затвори. Да не иска да общува по тези теми, да не иска да споделя с учениците си, с средата си, че неговите родители, баби и дядовци всъщност са българи, т.е. да се срамува и да крие собствения си произход. И това момче лека по лека расте. Идва време, в което
трябва да учи висше образование и казва, я си гледайте работата, моите брати и братовчеди вече са в Европейския съюз в България, аз ще хода, ще уча в България и искам повече да не се занимавам с вас, защото тази образователна система ми създава дискомфорт. Идва в България, започва да учи, развива се, завършва едно прекрасно европейско образование и идва момента, в който трябва да се реализира в Македония. Става вече мъж на 24-5 години с добро образование и идва ред да се реализира в Македония и представете си, има амбиция да работи примерно в съдебния съвет, Висшия съдебен съвет в Македония, в армията, в полицията, в някои от държавните учреждения или пък още по-амбициозно си е поставил целта да се занимава с политика и да стане депутат и министър. И сега във вашето предаване ще ви покажа всъщност как изглежда една обява за работа. Аз съм ви донесъл от началото на годината, има над 100 обяви за работа в държавни учреждения. Да. Основното в тези обяви за работа е, че тук ще видите има едно напомняне от каква националност трябва да бъде кандидата. Аз съм го подчертал, ще го видите. И може ли да го покажат камерите? Така или да... Това е от Центъра за ръководене с кризи в Македония, в която пише, търси се оператор на номер 112 и пише националност македонец, албанец или сърбин. Тоест българин не виждате. Тук са над 50 такива обяви. Ето, оставам ги на вашия екип. Кажете ми това прекрасно момче, което е българче, завършило е добро образование. Не може да си намери работа, защото не е македонец, албанец или сърбин. Да, ето тук ще видите в другите институции, където примерно съдебния съвет, където също се търси албанец. Ще видите по-нататък, примерно, където се търсят роми, бошняци, турци и така нататък. Т.е. всички народи, които са изброени в Конституцията на Република Северна Македония. Българи не се търсят, защото според Конституцията те не съществуват. Тоест, аз ви разказах един път на един човек в Македония с цел да ви покажа как тези приоритети, 5, които останаха на дневен ред, ние не можем да ги разделиме. Защото целта на външната политика на България, поне аз така я разчитам, е, че тя трябва да защити достоинството си, достоинството на българският народ, който е свързан с неговото минало, история, писменост, култура, но да защити и живите българи, които са останали да живеят в република. Това са две неразделими неща. Затова смятам, че трябва тези всички неща да бъдат решени, наведнъж, трябва да бъдат решени съгласно исканията на България и трябва да бъдат решени сега. И ако ми позволите само още едно изречение. Защото този млад човек няма да намери работа в Македония. Това е факт. От тези обяви става ясно, че той като българи не може да намери работа. Пред него има... Да, пред него има две алтернативи. Или да се асимилира и да каже, че не е българин и да стане македонец, албанец, турчин, влах. И това са неща, които се случват в 2022 година. Не сме не сме на края на 19 или 20 век. Говориме за днес. Или втория вариант е да дойде в България и да каже, аз си гледайте работата, отивам при моите братя и братовчеди в София, подавам си документи за българско гражданство и започвам работа в България или отивам в Европа. Отива на гишето на Министерство на правосъдие в София, подава си документите и те му казват, ама извинявайте, вие нямате документ от вашия прадядо или прабаба, които са живели при 150 години. Най-вероятно и вие тук, които сте в студиото, ако ви поискам кръщелното свидетелство на вашия прадядо, който е живял края на 20 и 19 век, едва ли ще го имате, нали така? Или ще му да ви поискам военна книжка. Абсурдно искам. От една страна, от друга страна, защото българите не сме вписани в Македонската конституция, ние не можем да предоставим и документ от съответната държава, примерно Република Северна Македония, че сме българи по происход. Това, което правят, примерно, нашите брати от Молдова и Украина, бесарабските българи, те са признати и в акта им за раждане пише, че са българи. Да. И в този момент служителя на гишето на Министерство на правосъдието ви ги фърля документите и казва, докато не ми донесете от вашата държава документ, че сте българин, или докато не ми донесете документ от вашия прадядо, който е служил примерно в българската армия, ние не може да ви издадеме гражданство. Тоест, вие оставате, така се каже, в ничията земя. Вие оставате в ничията земя. Точно за това акцентирам, че тези 5 въпроса, които седат на масата, не можат да бъдат решавани парциално. Не можем ние, включително
очаквам разбиране и съвсем логично е това най-голямо разбиране да получим от европейска България за тези неща. Не можем ние да направиме компромис с основните си човешки права, каквото е правото на труд, правото на самоопределение, правото на нормален и достоен живот. Добре, от една аз не страна... мога да разбера защо македонската власт иска да отложи този въпрос. Тя не го отхвърля, но иска да го отложи във времето въпроса с записването на българите в Конституцията на Северна Македония. Какво печели правителството от отлагането на този въпрос? Защото е ясно, че той трябва да се реши. Има две неща, които са важни да ги отбележиме и трябва да бъдем искрени в начина, по който ги коментираме. Първо, имахме декларация 99-та година помежду Костов и Георгиевски, която никога не проработи. Така е. Имахме договор от 2017, който никога не проработи. Дали някой не си мисли, че можем да подпишем още нещо, което да го фиксираме някъде в бъдещето и то никога да не се случи? Не вярвам, защото ситуацията не е такава. От друга страна, самия факт, че има колебливи послания в позициите на българският министър-председател, примерно, че той е подготвен да не отваря трудните въпроси за решаване преди да започне Македония преговори. Тоест няма да настоява на целият този пакет от 5 точки да се намерят решения сега, а е като че ли склонен да ги остави за някъде в бъдещето, дава някакъв кураж на колегите му в Скопие да си мислят, че част от тези въпроси могат да ги решават в бъдеще. Но искам да бъда правилно разбран. Търговията с човешки права в днешно време е недопустимо като мисъл, не като действие. Това важи подеднакво като мое послание и към българския премиер, и към македонския премиер. Ако те си мислят, че този въпрос ще го оставят някъде в бъдеще, още от сега трябва да им кажа, че те няма да решат, а ще вкарат проблем в процеса на присъединяване на Република Северна Македония. Е въпрос на време, кога пак тя ще бъде спряна по пътя. Почвам да се замислям, защото слушам разни коментатори и в Македония, и в България. Дали тези хора не подготвят така нареченото сръбско или турско сценарио за преговаряне с Европейския съюз на Република Северна Македония? Ако ние сега някой не убеждава, че Македония трябва да започне преговори веднага и сега, и всички тези въпроси ги оставиме в преговорния процес нерешени, нали ни е ясно, че на всяка една глава, когато Македония я отваря, ще има вето? Дали ще бъде от България или от някоя друга страна? Аз за това ви казвам, че няма логика в отлагането. Точно за това и аз мисля, че няма логика. Точно за това и нашите настоявания са в тази посока. Всички тези неща, които са отворени въпроси помежду Скопие и София, да се затворят преди започване на преговори на Република Северна Македония с Европейския съюз и аз да бъда един изключително щастлив човек, защото никога повече моята страна няма да получи вето от България, защото няма да имаме проблеми. Така е. Не ми отговорихте на въпроса, срещна ли се Кирил Петков с представители на българите в Македония? И за това не успях да ви отговоря детайлно, защото мисля, че не беше точно среща. Имахме възможност в едни 10 на 15 минути да се запознаеме, да се здрависаме и да смениме по няколко изречения, но... Не сте разговаряли? Не сме разговаряли за тези въпроси. Нямахме възможност да изложим и нашата гледна точка за тези въпроси и как да бъдат разрешени. Надявам се, че в близко бъдеще ще имаме такава възможност. Задължително трябва да имате такава възможност, защото вашите проблеми трябва да бъдат чути. И то не е само през медиите, но лично от властта, за да знае тя за какво преговаря всъщност. Знаете ли, няколко пъти слушам пак разсъждения по въпроса, включително и от български анализатори, какво означавало това дискриминация. Ето, погледнете Ето, това въпроса. Е дискриминация. Това е дискриминация. Това е дискриминация. Да не можеш да си намериш работа, защото си българин, е дискриминация. Второ, ако видите, че ние трябва да гледаме реално на нещата. Виждате ли, че в тези екипи за преговори помежду Република Северна Македония и България, видите, примерно, ще срещнете албанци. Буер Османи, външния министър, плюс няколко други министри, експерти и така нататък. Ще срещнете включително и сърби. Нали? Ще срещнете и бошняци, и турци, които да дойдат да представляват Република Северна Македония в преговорите с България.
Но искам да попитам българските министър-председатели или тези, които водят преговорите, българския министър-председател или тези, които водят преговорите, дали са срещали човек от другата страна, който да им каже, че е българин в тези разговори. И има ли нещо по-логично в това българската общност в Македония да участва в тези разговори? Самия факт, че вие не може да видите в проблеми, в които се решава съдбата на българите в Македония. Не може да ги видите включени в този процес. Има ли нужда повече да говорим за дискриминация? Тук беше на посещение в София вице-премиера Артан Груби, който ръководи Министерство за междуетнически отношения в Македония и за политическа система. В това министерство, господин Сиромахов, не работи нито един българин. Тогава си задавам въпроса. Ако ние като българи нямаме възможност да имаме свой представител в Министерството, което трябва да се занимава за въпросите за отношенията между етническите общности, ние нямаме там представител. Какво е това, ако не дискриминация? И накрая на краищата си задавам ключовия въпрос. Може ли да бъде човек дискриминиран, ако няма никакви права? Когато вие не съществувате за дадена държава, няма ви никъде в правния мир на тази държава, как да ви дискриминира някой? Вие просто не съществувате. И за това искам да изпратя ясно послание от вашето студио, че тези въпроси са изключително важни, защото при нас в съзнанието вече и в разговорите помежду организациите на македонските българи почва да се създава една следна представа. Като че ли човек трябва да умре, за да стане значим за България и тя да отстоява неговото право на самоопределение. Значи България е подготвена да блокира Македония с вето, да обяснява по цял свят, което е изцяло в правото си, за правото на самоопределение на Гоце Делчев, но е подготвена да направи компромис с правото на самоопределение на живия Петър Колев. И ако ние отложиме това решение с вписването на българите в Конституция и гарантиране на всичките им човешки права, това не означава ли, че правиме компромис с основното човешко право, правото на самоопределение? И смятам, че тези послания, за които ги споделям пред вас, ще бъдат максимално правилно разбрани от всички, които имат влияние в формирането на външната политика на България. Ние нямаме алтернатива. Ние не можем повече да търпиме още 10, 15, 30 години. Знаете ли, живота на баща ми мина по такива конкурси за работа. Моя живот минава по такива конкурси за работа и най-вероятно и никога няма да работя някога в държавна служба или каквото и да било. Утре и на моето дете ще мине живота по този начин. Ние нямаме крачка, нямаме никаква възможност да вървим назад. Ние очакваме най-сериозна подкрепа от вас. Защото вашите дядовци, заедно с нашите дядовци, преди 100 години или за последните 100 години водиха 3-4 войни. За ние да можем свободно в Скопие и в Щип да кажем, че сме българи. Ако вие днес ни предадете, няма да предадете нас, ще предадете паметта на общите ни дядовци.